Станислава. Студентка съм първи курс в Югозападния университет, специално счетоводство и контрол и се обучавам редовно. Аз съм Таня, съм на 19 години, от Украина дойдох и в момента уча в ЮЗО. Workshop-а ми помогна да преосмисля доста ситуации, в които аз лично съм попадала, да не забравям колко е важно да съм активна социално, да участвам доста често, когато имам възможност в различни мероприятия, събития и ми помогна да преосмисля отговорностите, които имам като гражданин. Всъщност, наистина беше много интересно. Смятам, че научих много неща за себе си, повиших някакви комуникативни умения и в същото време изразяване на своето мнение с цел да подобри обществото. Бъдете толерантни към различните, подкрепяйте различните, помагайте ни чрез вашите политики да създаваме добро общество, да има мир и разбирателство, да реализираме потенциала на тази дума общество, доколкото е възможно. Аз бих насърчила да продължават да правят подобни workshop-и с цел да чуят младите хора в града и около себе си. И аз смятам, че има начин да се подобри обществото, което в момента имаме при нас.